И добро утро, гайс! Днескашния влог реших да го запиша от самото начало на деня ми, не знам защо. Ето така изглеждам като се буда, супер natural. Още не съм се изземил, нищо не съм правил по себе. И да, в момента заснявам супер много задаскало и аз трябва да се изкъпя, добре. Абе, оправяме се, гайс. И да, надявам се да се получи готин влог и да го оцените, защото едвам гледам и държа камерата вече. И закъснявам, фак. Добре, гайс. Айде, отивам се къпа и се включваме. Сега така. Оп. Какво става, гайс? Сутринта не можах да дозаснема, защото щях си изпусна автобуса, но сега приключих даскало. И понеже ни ги няма госпожито, много играхме физе. Но беше много тъпо, защото дойдох едни от другата паралелка. Те постоянно кръщяха, ритаха топката, играха с глава, лигавяха се, брат. В смисъл, но мразят такива хора, брат. Дето отидат и не отидат за играта, отидат просто да се лигават, е така. Това е отвратително. Много тъпо и пребаха цялата игра и целият ден като цяло и сега ми е супер тъпо. Само дето, нали, се държаха супер зле като цяло. Ама това си е мой личен проблем, предполагам, защото съм путка. И така, трябва да ви кажа нещо, който учи все още. Уважайте госпожите си, брат. Защото госпожите са най... Мога съм мега яки. Аз казах ли ти по математика какво стана? Брате, имах 3 двойки, една тройка и се оформях за двойка втория срок и евентуално тройка за годината. И тя ми вика, направи си изходното, защото аз не си бях направил изходното. И аз си го направих и ми писа четворка. 2 двойки, една тройка, една четворка. И ми писа тройка за втория срок и четворка за годината. Представяш ли си, брат? Четворка за годината, дейо. А първи срок имах четворка. А в принцип те оформят повече от втория срок оценката, което е много яко. И е много яка госпожа, като цяло. Тя просто иска да се отърве от нас. Е, да, може да ми пише тройка, а не четворка. И така, гайс, включих се да ви го кажа това и не знам днескашния влог на къде ще отида и кога ще го обработи и да, като цяло. В момента съм много изморен. Може да съм обрал отврат игра. Не ви пожелавам такива съотборници и съученици и всичко, брат. Аре, виждаме се. Браво, транзишнър. Айде, Митко, прави бътъл флип. Оооо, бътъл флип. The fuck? И какво става, гайс? Прибрах се от даскало. Часа в момента е 5, нещо такова. Като цяло реших просто да в момента да завърша този влог и след малко ще спра да мърдам, просто към да седна малко. По различен нагъл, виждате ми отзад мизерията гипс картона, няма значение, не ми пука много. Да, гайс, прибирам се някакво и разбрах нещо много тъпо. Нещо много тъпо разбрах, загубих си слушалките, брат. Буквално днеска, сигурно някъде във физичката си загубих слушалките и въобще не беше яко. Е малко тъпо в момента, защото нямам слушалки, акшали. Издържаха доста време, те бяха ни бежиши на Кениан. Съм много доволен между другото, бих си взел пак, евентуално. Но ще видим какво ще правя сега без слушалки, не знам направо. Но, какво такова, гайс, навънка е мега жегата, човек, не се диша. Буквално не се диша, брат. Буквално, ама яко е, защото е лято. Аз съм с кефа на лятото. И да, на мен малко ми се спи, но трябва да си достигам и да си дообработя влога. Ще го кача, надявам се, до към 7, нещо такова го преценявам в момента. Към някаква пъпка, брат, която много ме дразни. Седа. Да, седах, брат, и си мисля някакво, брат, минах 6 месеца, братле. Минах почти 7 месеца. Мина половин година, брат. Ти представяш ли си, брат? Мина половин година от 2021. 2021, брат. И съм някакво, брат, аз за тия 6 месеца акшън нищо не направя, брат, ле. Аз това в други клипове съм говорил, но много бързо минава времето. И не трябва да позволяваме да ни се губи времето от някакви неща. Затова трябва да сме силни и постоянно да си използваме времето за неща, които ни развиват, брат. Между другото, чудех се за друг контент, братле. Това с реакциите, нали, след като разбрахме, че няма да стане. Се чудех за някакъв друг контент, гайс. Ма не знам нищо, в смисъл имам някакви неща на ума, но мисля, че ще са тъпи, човек, честно казано. Ще видим как ще го направя. Но напоследък много, много голяма спънка имам в влоговете, в влоговането в YouTube, човек. Много ми е тъпо. Но това съм казвал и преди, така че да, сега. Гледах един TikTok, брат. Какво е това, брат? Обясни ми какво е това.
мога да реагирам на тиктокове. Е такива някакви тъпи брата, това ще е много яко. Или поне така си мисля. Не знам, ако имате някакви идеи долу в коментарите, винаги ще съм доволен и щастлив. Много ми се спи. Днеска ще има стрим на Dark Souls 3. Заповядайте на стрима. На стрима се случват много яки неща. Заповядайте, ще се смеем, ще се хилим, ще обсъдим някакви теми, някакви прости, такива неща. Ей, сега след като го обработя, най-вероятно ще съм онлайн, така че аз съм кръчил и кратко клипче, така че следвате канала. Забелязал съм, брат, как наистина като си намериш гадже, брат, как половината ти време заминава, защото има на кого да обръщаш внимание, братле. Колко по-непродуктивен съм станал, от как си намерих приятелка, братле, отвратително. И тъпото е, че времето с нея ми е супер хубаво и приятно, брат. Ама трябва и да върша някакви неща. Ще видим как ще се случват нещата. В момента буквално съм в една дупка, братле. В една дупка, братле, и не мърдам на никъде. Няма никаква прогресия, братле. Няма нищо, брат. Нищо няма. Баси тъпото. Отвратително. Трябва да започнем с малките крачки вече да се движим напред, гайс. Трябва да започна и не знам, просто отвратително. Не сме направили 1000 абоната и маля вчера, брат, вчера щях се разрева, братле. Вчера си качвам клипа вчера, брат, и в момента, в който качих, гледам някакъв пич се отабонира от канала. Оня ден също. Бях на 964, сега съм на 961. Ако не са и по-малко, даже не знам, човеките сега ще видим. Днес е 10961. И като цяло всичките статове са някакви надолу, братле. Откакто направих ония брейк с ония 3 дена, човек, всичко върви супер надолу, братле. И watch time-а... Абонатите въобще не се дигат. Ама аз и не правя нищо, кой знае какво е интересно. Благодаря все пак на всичките лоялни вилъри, братле, които все пак на капак на всичко тъпо, което правя, те си ме следят. Евала, гайс. Радвам се, че все пак има хора, на които им е интересно да гледат тия тъпи влогове. И така, може да харесате клипчето, отново да напишете коментар, да се абонирате с камбанката, за да може да ви излизат известията, тъй като не винаги излизат. Може да споделите клипа с приятели, за да може да стигнем 1000 абоната. Да. О, яко. 1000 абоната, брат. Ще съм убия. Получавам брейн фарт през 5 секунди. Супер яко. Как ще ги забавляваш тия 1000 абоната? Ти не можеш, идиот. Тъпак. Много си зле, брат. Брат, ще се побъркам, акшели ще се побъркам. Очаквам ви на стрима. Очаквам ви отново утре със следващия тъп влог. Да ги желая всичко добро. Айде.